Това ден продължава, уважаеми зрители. Както ви казах и преди кратката рекламна пауза, БНБ намали прогнозата за българската икономика, но с очакванията за по-малка инфлация. Шансовете на България за еврозоната на фона на политическата нестабилност ще анализираме заедно с моите гости, икономистите Румен Галабинов и професор Гарабет Минасян. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Да се захванем първо с тази прогноза на БНБ, която на практика не е особено добра за българската икономика, поне според това, което четем. Но пък очакванията са за по-малка инфлация. Това добра новина ли е, лоша новина ли е, или изобщо не можем да говорим за тези две крайности? А трябва да ги анализираме по-отделно. Професор. Нека да сме наясно, че прогнози са правят под път и над път от всякакви различни организации. В случая БНБ, трябва ли да легитимираме силно тази прогноза? Трябва да сме наясно, че тези, които правят прогнози, се влияят един от друг. И не напразно, когато се правят такива прогнози, обикновено се правят и позовавания на еди къде си, еди какво си, по такъв начин е било направено. Международния валутен фонд прави такива прогнози, Европейския съюз прави такива прогнози. Световната банка също. И БНБ прави такива прогнози. БНБ би следвало да обърне внимание върху някои особености, по-моему, на които не обръща внимание. Например, очакванията за включването в евро и по какво отражение ще даде включването към еврозоната за такива променливи, които са в компетенциите на БНБ. Имам предвид преди всичко задължителните минимални резерви. Сега задължителните минимални резерви, които БНБ поставя, са 12%, което означава, че банките отделят 12% от своите депозити и ги отделят и ги задържат в Българска народна банка. Ако се влезе в еврозоната, този процент ще падне от 12% на 1%. Проблем ли е това? Значи тези средства, които банките сега поддържат в БНБ, те ще се върнат обратно в банковата система. И тогава какво ще стане с паричния оборот в страната и въздействието върху инфлацията? Тези проценти... Казвате, че това връщане на парите в банките, да, ще стимулира инфлацията нагоре, а не надолу, защото хората ще си вземат парите, ще могат да харчат и да купуват. Да, тия пари ще се влеят в икономиката по един. Това са някъде от порядъка на около 22-23 милиарда. Това е икономическата логика ли е или не? БНБ тръгна по този път, за да намали натиска върху инфлацията. Да. Той събра определена част от парите в обращение с идеята да останат по-малко пари в обращение, което да окази по-слабо въздействие върху инфлацията. Добре, сега в момента е така. Ако влезем в еврозоната, тогава вече от 12% нормата на задължителните минимални резерви ще слезе на 1%. И тия пари, които банките поддържат сега в БНБ, ще се върнат обратно. Казвате, възможно да се върнат обратно и да повишат инфлацията. Господин Галабинов, как ви звучи така изложението на професор Минасян? От гледна точка поведението на БНБ трябва да имаме предвид, че то е в синхрон с това, което прави Европейската централна банка. А Европейската централна банка вече 2 години държи лихвите високо в еврозоната. И тук миналата седмица пак имаше изявление от ЕЦБ, че докато не се достигне таргета от 2% годишна инфлация, а те смятат, че за еврозоната това ще стане следващата година, 2025 година, лихвите съответно ще останат на тези нива. Тоест няма да има намаление на основния лихвен процент в еврозоната. От тази гледна точка БНБ продължава също политиката тук на местна почва да подпомогне свалянето на инфлацията и в България. И затова тяхната прогноза е и такава за намаляваща инфлация в България, посредством и тези инструменти. Добре, обаче от 12%, като се смъкне на 1%, когато влезем в еврозоната на депозитите в БНБ, от БНБ тези депозити се върнат в банките, т.е. респективно в хората, приемате ли тези? Не, няма проблем. Че може да се вдигне инфлацията, защото хората ще си... Това не е някаква опасна свръхликвидност, в която ще изпадне българската банкова система. Още повече българската банкова система е свързана чрез банките майки с по-голямата си част с банки от Западна Европа, от Европейския съюз. Те са собственици на банките в България. То на големите банки, тия, които са системните банки, повечето от тях
техните централи са в Западна Европа. Тоест оттам процесът също ще се регулира. Нали? Ще има движение на капитали и в едната и в другата посока, така че да се балансират нещата. Професоре, съгласен ли сте за този баланс? Има един друг момент, нали, който е един от парадоксите на нашата страна. Че борбата с инфлацията де-факто ни отдалечава от еврозоната. Звучи странно, нали? Да. Защо? Много странно звучи. Защо мислите така? Не е един от критериите, които изпълняваме, за да намалим инфлацията. Въпросът е на нашето ценово равнище. Дали ще се доближава до европейското ценово равнище или ще си остане на такова ниско равнище? Значи, нашето ценово равнище сега се оценява някъде на под 60% от средноевропейското. За страните, които са влезли в еврозоната от Източна Европа, имам предвид Балтийските републики, с тях сме сравними, нали, и Словакия, една година преди влизането им в еврозоната, средното равнище на цените при тях е било около 70%. След това, след включването към еврозоната, това равнище на цените продължава да гравитира към средноевропейското и сега, например, Естония има някъде над 90% средно равнище на цените вътре в страната в сравнение с европейското. Когато ние поддържаме силово нашето ценово равнище на такова ниско ниво, това де-факто спира конвергенцията на страната, реалната конвергенция към европейските ценности. Ние така или иначе трябва да догонваме европейското ценово равнище. Въпросът е кога ще стане това. Дали ще стане преди включването ни към еврозоната или след включването ни към еврозоната. И толкова повече правителството трябва да направи тая преценка и да поеме тая отговорност и да носи тая отговорност. По какъв начин населението ще поеме тази ценова конвергенция, вътрешна ценова конвергенция към ценовото равнище в Европейския съюз? Добре, господин Галбинов, за да стигнем до средно европейските доходи и това ценово равнище да го стигнем на европейците. Ние всъщност сме европейци, да не го казвам така, сякаш не сме и имаме достатъчно, за да кажем, че сме европейци. Въпросът е, че да, има някакво разминаване в доходите. Много се говореше, даже преди да стигнем до днешната дата, за това кога да тръгнем по пътя. Когато стигнем средноевропейските доходи или преди това. В случая какво мислите вие? Според мен ние сме тръгнали по пътя... И правителството казва, професора, извинявайте, но правителството, ние се намираме в безпрецедентна поредна политическа нестабилност и криза. Служебният кабинет може ли да лавира в тази ситуация и да балансира и да даде някакви мерки конкретни и да действа? От 2020 година ние сме във валутно-курсовия механизъм ERM2, което е предверието на еврозоната, и в банковия съюз, което е нещо ново, и за нас пък беше и ново и като изискване за членство в еврозоната. След като сме там, ние съответно следваме, нали, определените стъпки за увеличение на доходите и то се вижда. В последните две години има увеличение на доходите. Средно доходи от заплати, от пенсии, социални. То ще продължи. Значи, това е процес, който продължава. Той ще продължи и след влизането ни в еврозоната. В Хърватия им увеличиха два пъти заплатите минималните преди да влязат и веднъж вече сега ги увеличиха пак след като влязаха една година по-късно. Така че това е процес, който продължава, за да може по паритет на покупателна способност да се вдига непрекъснато стандарта ни на живот. Преди да върна думата на професор Минасян, искам да задълбаям още малко. Този процес по повишаване на доходите ще продължи, казвате. Да. Ако обаче се намираме в нестабилна политическа ситуация, в каквато абсолютно се намираме в момента, днес се връчва втори мандат, който ще бъде върнат неизпълнен, президента ще позабави вероятно и третия мандат да го връчи, за да не сме в предизборна кампания на връх всички горещи дни и отпуски и така нататък. Тоест ние пак отиваме на избори. Как ще се случи това продължаване на ръста на доходите? Тоест, мантра ли е, нещо, което ни залъгва ли е, израза политическата нестабилност ни отдалечава от еврозоната? Знаят сега... Колко това, което е стабилността в политиката, за да... Макроикономическите показатели на България мисля, че са подходящи за влизане в еврозоната. С изключение на инфлацията. И аз смятам, че в четвъртото тримесечие на тази година, това ще стане вече съвсем ясно, че отговаряме на маастрийския критерий за инфлация.
трите държави с най-ниска, плюс 1,5, като методиката на Европейската комисия, Европейската централна банка малко се различава там и се получават едни разлики, които може да са ни на нас пък от полза, когато рапортуваме последното 3 месече. И сега, тук аз мисля, че посоката е ясна. Народните представители би било добре в това народно 50-то събрание да приемат закона за еврото и съпътстващите го документи. Ето нещо, което конкретно може да се изпълни дори и без да има редовно правителство в рамките кабинет. На служебното. Народното събрание си работи. Преди да излезе във ваканция, ако излезе въобще, може да я свърши тази работа, да приеме този закон, за да изпълняваме. Аз какво казвате? Да не драматизираме излишно, че не винаги без редовен кабинет се стопира процеса ни. Ние трябва да гледаме по-ведро на нещата. Обаче тук да ви попитам аз нещо друго. Бърка ли ни тази политическа ситуация? Извинявайте за израза, може би звуча жаргонно, но пречи ли ни тази ситуация, за да си поискаме втори конвергентен доклад, защото първият е негативен и много пъти с двама вие в различни формати сме говорили за това как България сега най-вероятно ще получи негативен конвергентен доклад. То се случи. Но пък наесен сме можели да си поискаме втори такъв и да ни се даде и той да бъде положителен и вече да ни отвори вратата за влизане в еврозоната. Кой може да го поиска този конвергентен доклад? Служебен кабинет може ли? Всеки ли може? Да. Моето мнение е, че въпросът с така наречения втори конвергентен доклад е много повече по инерция, е така да не стоим с кръстния ръце, отколкото действително подобно искане. Затова, защото няма да се умеем да изпълним изискванията, не само тези, които се отнасят до номиналните критерии за конвергенция, които са така наречените маастрихски, и много по-важно, разбира се, реалните критерии за конвергенция, на които ни обръща внимание и в първия доклад Европейската централна банка, но ние не ги забелязваме. Имал съм възможност да го пиша това нещо. Но както и да, искам да се върна на въпроса за заплатите. Колкото повече се приближаваме към еврозоната, толкова по-силен ще бъде натиска за някаква форма на конвергенция на вътрешното заплащане на труда към европейското заплащане на труда. Това е безспорно. Въпросът е по какъв начин това движение на заплатите ще подейства върху икономическите процеси вътре в страната. И работодателите започват много по-сериозно. Дайте по-ясно да го кажем на хората. Господин Галабинов е на тезата, че този процес по увеличаване на доходите на хората след влизането в еврозоната ще продължи. Да. И то няма да хората няма да срещнат проблем с доходите така. Си и с цените. Вие обаче... Въпросът е да се оцени по какъв начин този стремеж, тази тенденция на приближаване на вътрешните доходи към конвергенция, вътрешните доходи в страната към европейските, ще повлияе на икономическите процеси вътре в страната. Как ще... Вашата прогноза, за това, защото това увеличение на заплащането на труда води до увеличение на трудовите разходи или това, което се нарича единица трудови разходи, unit labor cost. И Европейския съюз ни обръща и в този доклад, който беше за конвергентния, който мина. И там се обръща внимание от Европейската централна банка, че ръста на разходите за единица труд са много по-бързи, отколкото е производителността на труда. А това създава натиск вътре в икономиката и за работодателите съответно. И това е причината, поради която работодателите буксуват. И въпросът е как може да се преодолее това нещо. Единствената възможност за преодоляването на този процес е чрез по-интензивни капитални вложения. Както на публично равнище, така и на частно равнище. Щях да попитам, откъде? От публичния бюджет или от частния сектор? Те трябва да вървят ръка за ръка. Затова, защото публичните инвестиции подпомагат частните инвестиции. Обратно, движението на частните инвестиции предполага съответно равнище и на публичните инвестиции. Ако няма добри пътища, аз не мога да развивам някаква свясна икономика. Това за инфраструктура. Благодаря ви, професор Минасян, че дойдохте и бяхте част от този разговор. Господин Галабинов, финални думи. За да ефекта от увеличаващите доходи, за да може да се балансира в икономиката, се използва факторната производителност. Нали? Това е съчетаването
на различни фактори за повишаване на производителността. Българската ние май имаме проблем с производителността. Точно така. Българската икономика има нужда от по-висока фактор на производителност. А тя включва не само цената на труда, тя включва технологично обновление, изкуствен интелект, включва рационализация на всички работни и бизнес процеси. А това са неща, които водят до по-висока конкурентоспособност. Е, за това ще ни помогне еврозоната. Като влеземе там, съответно, ще се усили и този мотив да се подобрява по този начин българската икономика, откъдето да се балансира продължаващото увеличение на доходите, а оттам и на благосъстоянието на гражданите. Благодаря ви, господа. Темата ще продължим, разбира се, в следващи издания на Твоя ден, в следващи предавания, така че очаквайте отново нашата покана. Благодаря ви за това, че разбираемо обяснихме на нашите зрители какво се случва към момента. Имаше